Здравейте, приятели на здравословния начин на живот. Днес ще ви разкажа за основните предимства на колагена. Аз съм Мария Иванова и моите предавания са за хора, които искат да водят здравословен начин на живот и търсят качествени хранителни биодобавки. Колагенът има множество предимства за здравето и красотата, които го правят ценен компонент в диетата и грижата за кожата. Ето някои от основните му предимства. Първо, подобряване на здравето на кожата. Колагенът може да помогне за подобряване на еластичността и хидратацията на кожата, като намалява появяването на бръчки и на фини линии. Той стимулира производството на нови клетки и подпомага регенерацията на кожата. На второ място, подсилването на косата и на ноктите. Приемът на колаген може да подобри здравината и растежа както на вашата коса, така и на вашите ногти. Той укрепва кератина, който е основен протеин в тези структури. На трето място, здраве на ставите и костите. Има толкова много хора по целия свят, които имат проблеми с костите, с ставите, а имат болки в колената, в тазобедрените стави, имат болки в гърба, в кръста, в лактите, в рамената. И точно колагенът може да бъде вашият помощник, защото той е ключов компонент на хрущалите и на сухожилията. Заедно с здравословното хранене, допълнителният прием на колаген може да помогне за облекчаване на болките в ставите, може да подобри подвижността, особено при хора с остеоартрит. Четвърта полза от колагена – подобряване на чревната функция. Някои проучвания показват, че колагенът може да подпомогне здравето на червата чрез укрепването на лигавицата им и подобряване на абсорбацията на хранителните вещества. На пето място, подобряване работата на сърцето, укрепване на сърцето. Колагенът играе роля в поддържане здравето на артериите и на кръвоносните съдове и по този начин помага за работата на сърцето. Той може да помогне за понижаване на риска от атеросклероза и други сърдечно-съдови заболявания. На шесто място – подобряване на мускулната маса. Колагенът съдържа аминокиселини като глицин, пролин и аргинин, които са важни за синтеза на мускулен протеин и бързо възстановяване след тренировки за хора, които се занимават с фитнес или които обичат да спортуват. На седмо място, антиоксидантни свойства. Някои форми на колаген съдържат антиоксидантни свойства, които помагат за неутрализиране на свободните радикали и предпазват клетките от увреждане. И на осмо място, подобряване на съня. Глицинът, един от компонентите на колагена, може да подобри работата
на нервната система и да подобри вашия сън, качеството на съня, да може да ви помогне за по-добро възстановяване през нощта. По случай офертите за черен петък, компанията Chance предлага колагенов шот. Купи две опаковки с 35% отстъпка. Аз ще се възползвам от тази оферта, защото имам нужда от подобряване на здравето, преди всичко на коленните стави и на тазобедрената става. Но разбира се, и искам да изглеждам по-добре, да се намалят бръчките и да се забави процеса на стареене. В една опаковка има 15 сашета, 15 мг. В този колагенов шот има морски колаген, рибни пептиди, има мед от манука, има пресен екстракт от женшен и също така има екстракт от лилав морков. Това съчетание го прави полезен и вкусен, бърза абсорбация и чудесен ефект. Възползвайте се от тези промоции.